Радио Фиеста. Хит. Добър вечер, скъпи слушатели на предаването Музика без граници. Днес, в деня на шегата, трябваше да се забавлявам, но на нас не ни е до забава, понеже преди минути нашият приятел и колега излезе от операционната. Говоря ви за Диджи адвоката. Сега правим опит да се свържем с него. Ето, че е на линия. Добър вечер, колега. Да, здравейте на всички слушатели, здравей и на тебе, Вили. Понякога съдбата така си играе. Още сега с теб, точно на 1 април, ме оперираха само преди половин час. Горе-долу излезнах от опойка, но не мога да говоря много, защото всеки момент и доктора минава на визитация. Така че ще се чуем по-късно или утре. Съжалявам за всички слушатели и ще се чуем в следващите дни отново. И се надявам вие да си свършите добре работата и да забавлявате нашите слушатели. Обичам ви всички. Чао! Чао, колега! И оздравявайте бързо! Сега продължаваме с вашите поздрави. Първият ще бъде за нашия колега с пожелание за бързо оздравяване и завръщане пред микрофона с една негова любима песен на Тюпак. И така, добър вечер от мен на деня на шегата. Това беше една шега. Аз съм си жив и здрав, да чукнем на дърво. За всички, които се хванаха, за всички, които повярваха. Камон, сега всички да се веселим и да се забавляваме, дано всеки от вас не се е излагал по един път поне, да си е направил шега с някой, да му е било много весело и смешно. За всички слушатели сега, всички по масите, по столовете, който където намери. Телефонните връзки в Радио Фиеста са добри, както видяхте. Очаквам ви на skype-radio.fiesta2 и на телефон 0892 941 430. Камон! Здраве на всички веселяци! Ах, вие!